ми е интересно, че вие двама толкова млади хора, чрез танц, който безспорно не умеете добре, можете да разкажете тази приказка, да трогнете даже една такава желязна баба като мене. Тази седмица за танц съм ви избрал един филм, който сами трябва да се психове. Избирам синято хапче, избирам синято хапче. За Ники Сантри им предстои голям зор. Нали, избрал съм и Матрицата, филм с 4 Оскара. Саби, весело. Не, не съм много сигурен, като почнем да го правим, дали ще ви е толкова весело. Това, което те ще изтанцуват от филма, ще бъде бойните сцени. Бавна си. На мен няма да ми е много голям проблем боя с Сандра, защото се бием така вият, че... Тя ме бие. Ще използвам много акробати, които ги има в брека. Трябва да са много стегнати, много бързи. Нещата, които ще правят, че са много опасни. В смисъл, наистина може да се пребият истински. Не е лесна хореографията на този танц, по проста причина, че в 80% от времето героите във филма летят. Боли ли? Не. Добре. Всичките тия неща им се труват извънземни. От тук трябва какъв да я зад врата ти, да се завъртиш, да я превъртиш на едно салто, тя да стъпи ти да направиш кълбо напред. Я те хапчета, дето ти ми ги даваш, а ти ги дам на тебе. Добре, трябва да стискат зъби и да се опитат да направят нещата, които си ни поставил, защото е ясно, че Матрицата не може да бъде изиграна с дайчова хора. Нали се сещаш? До тук изглежда безнадежно, но сега ще ви обясня какво трябва да стане. Мак винаги гледа да взема от тебе 100% и малко отгоре на това, което можеш. Хайде. Мако, я ви дай тя хапчета, не знам, ама... Ще ти трябва ли? Май ще ми трябва, да. За да сбъднат мечтата си, сцена от филма Матрицата, за вас ще пресъздадат певицата Сандра и Николай. I know you're up there. I can feel you now. I know that you're afraid. You're afraid of us. I don't know the future. I can't to tell you how it's going to begin. Неочакван беше този финал, но бяхте страхотни, толкова модерно, толкова свирепо. Не, това е един от най-страхотните танци на тази сцена, аплодисменти! Браво, Сантра, браво, Ники, бяхте направо в центъра на Матрицата, бяхте. Аз да ви кажа. Я да видим сега какво ще каже Райна, тя се облякла нещо като Матрицата се направила. Само искам да благодаря на Мако за страхотната хореография. Великолепна хореография, Райна. Безспорно, това беше най-сложният танц за тази вечер и аз съм очарована, много добре изпълнен. Поздравление за хореографа и за тях двамата. Госпожо Робева. Аз искам да кажа няколко думи извън оценката. Така, ние подготвяме сега нашата премиера и работим по 8 часа на ден. И искам да кажа, че първата подръжка, която те направиха, сигурно за хората изглежда елементарно. Но тя е толкова трудна, че моите момичета и момчета ми дигат кръвното наистина до край, защото не мога да я направя.
Бих искала хората да осъзнаят, че те са работили само една седмица, че те не са професионалисти. И движенията бяха изпълнени с такава крайност и с такава сила, че наистина внушаваха тези извънредни, извънземни. Господин Найденов! Ами факта, че те почти летяха във въздуха, достатъчно десети. Да видим най-добрите моменти от това страхотно, невероятно изпълнение. 16-годишният Николай от Добрич, баща му е пожарникар, а майка му работи като продавач на медицинска козметика. Николай мечтае да помогне на своята майка, която след тежко 10-годишно лечение успяла да пребори рака, но сега се нуждае от поддържащи, скъпоструващи лекарства. Извинявайте, обаче аз се чувствам като от музея на Мадам Тюсо до вас. Сериозно ви говоря, страхотни. Бяхте уникална хореография, наистина адски, вълнуващо и зрелищно и въобще супер. Сигурно ще има максимален резултат. Нека да видим какви са оценките. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Нешка Робева. 10. Васил Найденов. 10. Татяна Лолова. 10. Наистина уникални. Много се радвам. А сега да отидем...